мама ти, махни са ти, бе. Здравейте, днес ще правим клип на Crash Drive. Тук при мен е един приятел през... кажи са. Страница. Добре, влизай в моята карта. Първата в Трин. Първата карта. Сънт евент. Лупингите. Само да ви кажа. Аз се казвам ПЦ. С малки букви беше, да. В газъти, в устата, в главата, келец. Брат, човек, тук са баси дълбовите, не знаят как се прави сънтинга. Тук е някакви първи левел, аз съм... Пак аз съм 6 левел. О май газ! И още малко ще правя хора се. Добре, оп, келече. Ами хора, ще напиша долу в описанието как се казва играта в Google и ще може да играе и ти, може някой път да се срещнем. Ето то горе ми пише. Да, той отдалеч се чува там, гледа няколко кучета и ще го шибал. Да не говорим за след. Така, може да срещнете много хора с моето име, обаче гледайте кой отстрани се гледаш, аз ще ви покажа с мишката, чай се махна. Ще правя и клипове и на Майнкрафт, не знам кога, защото преди малко се опитвахме да играем на Майнкрафт, обаче сървъра нещо стана, лашичко стана, мазал, много. Колко? Чек, много тихо се чуваш. На първата. Не съм при не съм при Титаника. Те. Да, вече свърши евента. Чакай, брат, че пак нещо ме забита с игра. 7000, мамо. Я ти влеза в някакъв кръст, аз ще дойда. Добре, аз пиша... мамо, ето. ТБТ, шартичка, ПЦ. Идвам при тя. Идвам при тя. Чек, ти в карта ли си? Нещо... Не ми става. Ти как се казваш ТБТ, чертичка? Няма да съм вътре в писата, ти как се казваш? В джойна. ТБТ, чертичка, ПЦ. ТПТ или ТБТ? Чакай да напише ТПТ. Ами няма такъв, брат, прати ми го, защото... Няма такъв, брат. Ама ти на коя карта си? В първата, не при Титаника, а другата. При Титаника или не къде си са? В пустинята? При Титаника? Пустинята Невада. В кое си? Чай. ТБТ, чертичка, ПЦ.
клипа. Ма аз съм на втората карта. Първо бях на първата и после влязах на втората. Май шай. На втората съм. Сега. Да, път са с малки букви. Ако не стане над съм с главно. What the fuck? 28 левел. Хора, тук ще гледа левелите, тук. Тези тук. Ой, го Титаник! Ега. Значи не ще стана. Да, идваш, да. The what's gonna go down, we go down, baby. Чай, бе, някакъв. Няма така да кареси, бе! Добре. Мама ти, бе! Ау! Обърка всичка работа, цялата работа се обърка, че я го увелича. Колко се разда... what the fuck, аз съм 6 левел! Ти кой си 3 левел? С 3 левела по-малък си от мене. Да, той бушче за 6 левел. Ама знаеш какви глупинги прави, брат? Много як. Батележката на ужасите. Обаче прави обаче много бързо, както ще лева с него. Няма да чакам! Нега. Няма да чакам. Май ли са? Мъкни, бе. Баранус! Ще бягам от тебе. Този клип е специално за Crash Drive. Любители, тези, които са заребени за Crash Drive, да знаят, че има и други хора, които... Човек ти стана на тъпто, брат. Ще кажа, че казвам някаква реч. Че ли, брат? Ти май трябва да го изрежа. Всеки почитат, че... ще го става да стане някаква смешка. Знаете, няма да снимам само на Crash Drive, може да снимам и на други игри. Както казах, на Minecraft, на... Кажи го, бе! Team Fortress 2, ако беше, че забравих. Да, Team Fortress 2 мога от Steam. Интернет мога да снимам. Да, интернет. Да. Кажи... Няма ти кажа, бе, може да снимам на GTA. Не мога да снимам GTA, нещо с Bandicam не ми става, изчезваме. Да, изчезваме, ставаме черен екрана, обаче се заснима клипа, обаче няма права на GTA, защото нищо не ми става. Какво? Човек, аз трябва да спрем клипа, хора, ще направя втора част. Той беше първа част за Crash Drive и ти беше от нас и до скоро.